Журналистката Илияна Митова и екс-посланник Богомил Герасимов пострадаха след като кола се вряза в автомобила им, а шофьорът избяга. Инцидентът се е разиграл на околовръстния път на София през един от двата работни дни преди Нова година. Герасимов е с тежка травма в главата и отток на окото, Илияна Митова е с счупено ребро. Доктор Ада Иванова, водещ офталмолог, е направила преглед на окото на Богомил Герасимов с констатация масиран отток и посиняване. Нарушителят, който е карал с неоправдано висока скорост и е върхлетял върху колата на Илияна Митова и Богомил Герасимов, все още не е идентифициран и привлечен под отговорност за деянието. Причинени са изключително големи щети на задната част на автомобила, ламарината, на гъната на хармоника, стъклата са избити. От стреса и на очакваното преживяване, потърпевшите не успяват да запишат номерата на колата с шофьора беглец. Ударът е толкова голям, че регистрационните номера на автомобила S1587XX, нанесъл удара, са останали в ламарините на леката кола на пострадалите Шкода Фабия. Нюсбеге репортер призовава органите на реда, МВР, пътна полиция и прокуратурата да се самосезират, за да бъде издирен извършителя и да понесе цялата отговорност на закона. Пресцентровете на тези институции също могат да окажат съдействие по разкриването на извършителя на пътния инцидент, особено когато става дума за журналисти и експосланик. Видеоматериал може да бъде иззет от камерите и серверите за оперативно наблюдение на МВР. Недопустимо при такъв тежък инцидент да не бъде наложено наказание на извършителя, особено на фона на факта, че той не е оказал съдействие на пострадалите и е избягал от мястото на инцидента. Богомил Герасимов е дългогодишен дипломат от кариерата, бивш посланник на България в Мексико, работил е в Индонезия, Индия, Япония и Англия. Герасимов е автор на много книги, които се радват на широк читателски интерес. Бил е близък приятел на Людмила Живкова и заедно с нея организира честването на 1300 годишнината на България в Мексико. Известният писател е легенда, бил е шеф на правителствения протокол. Журналистката Илияна Митова завършва испанска филология в Софийския университет Климент Охридски, специализира в Хаванския университет, преподава испански и италиански, автор е на много книги. Дългогодишен журналист, завеждащ отдел култура на водещи печатни издания. Екипа ни изказва искрената си съпричастност към Илияна Митова и посланник Герасимов и им пожелава бързо възстановяване. Очакваме органите на реда и правораздавателните органи да си свършат работата и да бъде наложено справедливо наказание на извършителя, причинил пътния инцидент.